Здравейте, зрители на YouTube, аз съм Шарки и добре дошли в епизод номер 17 от кариерата ни с Милан. Започваме с новината, че Лукаш Биглия се е контузил по време на матча си с националния отбор на Аржентина. Сега се намираме в пауза за националните отбори от порядъка на 2 седмици. В този епизод обаче ще започнем похода си в Шампионската лига. Завръщаме се от дома. Над превара, която Милан е спечелил 7 пъти, единствено Реал Мадрид със своите 13 шампионски лиги има повече. След това пък имаме дерби Дела Мадонина с Интер, имаме матчи с Удинезе, преди да закрием епизода с матч с Челси. Така че това ще е един грандиозен епизод. Последен репорт за Джан Лука Манчини, само 71 оверове за жалост на 23 годишна възраст, то Матия Греко скоро ще го надмине. Пък Греко е 7 години по-млад, така че няма да го привличаме, но помнете ми думите, това момче скоро ще бъде в голям италиански отбор. Мисля, че даже Рома се съгласиха с Аталанта да го привлекат през лятото. Не съм много сигурен дали ще стане така, това само слухове, разбира се. Рубен Лъвтощик вероятно ще иска да играе в предстоящия матч, той ще играе, така че спокойно, Рубен, спокойно. Поне в кариерата не го тормози контузията на гърба, която в Челси не му позволява да играе толкова често. Гостуваме на Сампдория, Самп, които не знам дали все още са с Фабио Куалирело в атака. Нека да разберем. Мисля, че не са с Куалирело. Нека да погледнем все пак. Не, няма го Куалирело. Гастон Рамирес е капитан. Денис Прайет в халфата линия. Не е чак толкова силен състав, така че би трябвало да нямаме проблеми да се справим с Пьонтек и с Котроне на върха на атаката ни. Много хубаво подаване на Лукарна Дес към Локатели. Локатели към Алесандро Флоренци. Котроне е сам на задна града. Центрирана към Патрик Котроне. Няма засада, да. Няма засада. Гола ще остане. Седма минута. Милан повежда на Сампдория. Първи гол на Котроне от началото на сезона. Лъвтощик отнема. В много добра зона отне. Котроне към Дембеле. Време ли е за Пьонтек? Никакъв късмет за сега за Пьонтек. Центриране на задна града. Много лошо връщане на Ернадес. И един на един. Ян Вертонген не можа да вземе нито един от двата въздушни дуела срещу голмайстора на Сампдория. И в 31-та минута незаслужено Сампдория стигат до изравнителен гол. Ян Вертонген една-две глави под Йоремчук. И при двете въздушни единоборства между двамата. Вижте какви подавания. Сампдория вече в назад от поле. Спасяване на Донарума. Джанлуиджи Донарума е героя за Милан до тук. При гола нямаше какво да направи, защото беше на празна врата Яремчук, но доста добре се справя. Ето още едно спасяване. Не знам какво става в отбрана, но Вертонген няма да е титуляр в матчове от серия А. А може би и в ключовите матчове от Шампионската лига и от Купата на Италия също. Уникален гол. Уникален гол на Сампдория и пълният обрат е на лице. Бързо-бързо може би ще се върнем, обаче. Котроне! 2 на 2! Поне не изпуска толкова много положения. Лъвтощик! Пьонтек! Пьонтек спасяване отново на вратаря! Няма ден. Няма ден това момче. Това беше последното действие в този матч. Пьонтек изгледа на него място Чиро Имобиле. Имобиле тея положения щеше да ги вкара. Макар че Имобиле изпусна много срещу Ювентус, така че не сме сигурни въобще дали Имобиле ще вкара и един гол. Рогани! Дембеле! 64-та минута! 3 на 2! Кога беше последния път, когато вкарахме гол след корнер? Флоренци центрира, Рогани отклони, Дембеле на задна града. Нагласи се и на по-слабия десен крак. Обстрел. Истински обстрел от Осман Дембеле. Неспасяем удар. Имобиле към Тимоти Уеа. Да подпечатаме успеха. Тимоти Уеа, Дембеле, 4 на 2. Осман Дембеле ни измъква.
срещу Сампдория. Тимати Уея, отново зад гърба на отбраната Тимати Уея. Навлезе назад от поле. Уея, Дембеле, хетрик за Усман Дембеле. Тимати Уея с втора асистенция за френския национал. Дембеле беше номиниран за играч на месеца. И наистина е в много добра форма. Виждате какви изяви в този матч. Получава още една възможност Усман Дембеле. В наказата от поле са Котроне и Имобиле. Още една града този път на Патрик Котроне. И край на матча. Хетрик на Усман Дембеле ни донесе трите точки в тежкото гостуване на Сампдория. Завръщаме се в най-престижния клубен европейски турнир. Милан се завръща от дома. Състава, с който ще домакинстваме на Спортинг Лисабон под дъжда на Сан Сиро, е следния. Джанлуич Донарума на врата и с капитанската лента. Пред него в отбрана, от дясно на ляво, Кайл Уокър, Матия Греко, Ян Вертонген и Стефано Манчини. В халфата линия, от дясно на ляво отново, Лукаш Бонавентура, Лукаш Биглия и Тимати Уея. На върха на атаката, Кшиштоф Пьонтек и Пьетро Пелегри. Интересно е какви играчи играят в Спортинг. Каспер Долберг са привлекли, Бруно Фернандес е още тук, както и Акуна. След прекъсване от няколко години време, Милан е обратно в най-престижния клубен европейски турнир. Лукаш опитва удар от 30 метра, спасяване на Вивиано. И 1-0. Каспер Долберг, който спечели, може би, 5 или 6 въздушни дуела, не загуби нито един, бележи с глава, изненада или не. Не беше добре маркиран, нито Кайл Уокър, нито Ян Вертонген бяха близ до него. Хубаво центриране трябва да се спомене. Силно напред към Пьонтек. Пьонтек. Краев. Лукаш. Прекрасно подава на бъшката Краев, това трябва да е червен картон. Точно така, 66-та минута. Спортинг остават с 10 човека, след като централният бранител Андре Пинто бива изгонен за нарушение срещу Пьетро Пелегри. Брилянтен пас на бошката края. Това щеш да е гол, вероятно. Имаме ли обаче кой да го изпълни този пряк свободен удар? Бонавентура си я наглася. Мисля, че обаче той не е най-добрият изпълнител. Не, всъщност той е. Джакомо Бонавентура. Прехвърля стената, но ние не вкараме пряк свободни. Може би сте забелязали, вероятно нямам. Не знам колко гола имаме въобще сред пряк свободни, било то центрирания. Директен обстрел нямаме. Уишнани, току-що влезе като резерва. И още една грешка на Кайл Уокър. 2-0 за Спортинг и матча приключва тук. За жалост, този човек повече не виждам смисъл да го играем, след като така ще изчиства топката право в противниците. Последната ни промяна ще бъде Чиро Имобиле и ще заиграем с трима нападатели. Заиграваме в 4-3-3-то, с което играхме и срещу Юве, и с което ударихме няколко гради срещу Юве, така че в атака ще сме добре. Въпросът е в защита как ще сме. Пятък сам си отклони топката. Искаме просто да вкараме гол след завръщането си в Шампионската лига. Толкова ли много искаме? Матия Греков взима топката. Пятък фаулиране. Няма да има картон, разбира се. Не беше последен в отбраната, така че съдият само тогава дава фалове и картони. Греко. Пьетро Пелегри е спънат назад от поле. Дуспа в 83-та минута. Фаул на другия централен бранител Жереми Матьо. Пьетро Пелегри с много стабилен матч. За топката не знам дали ще е Лукаш, по-скоро Чиро Имобиле. Имобиле връща един гол. Късно ли е за пълен обрат? За пълен обрат не знам, но можем поне точка да вземем, защото не върви да загубим от Спортинг в първия си матч. Ел Шарауи отнема. Пелегри. Пьонтек. Извежда Имобиле. Гол на Чиро! Въпреки че беше фаулиран и това щеше да е... Може би още един червен картон и дуспа. Чиро Имобиле успява фаулиран да реализира с по-слабия си ляв крак. О, да, това щеше да е дуспа и червен картон. Няма значение, прекрасен изстрел на Чиро. Шарауи. Пьонтек. Пелегри. Няма засада! Лукаш стреля, спасяване на Вивиано! Е, тука ни коства победата. Това щеш да е велико брат в рамките.
На 83-та до края на матча щяхме да вкараме 3 гола и да се върнем с пълни актив точки. При първия си матч в завръщането в Шампионската лига. Е, уви, не стана така. Нека си припомним този удар на Лукаш, който щеше да влезе в право в сглобката. Прекрасно изпълнение. В класирането не би трябвало да са много над зоната на изпадащите, след като постигнаха ремис с Ювентус. Там някъде трябва да са Ювентус. Не, Интер са с 5 точки на 11-та позиция. Ювентус са 19-ти с 3 точки. 3 равенства имат Юве. На върха сме Лацио и Милан. Не знам Лацио с кого играят, няма и никакво значение. Важното е да вземем победата в дербито, защото за тук не сме побеждавали Интер за първенство. В първия матч паднахме с 3-2. Във втория матч направихме 3-3. Едно е сигурно. Гарантирани са голове. Дано този път обаче сме от печелившата страна. Нека започне дерби Дела Мадонина. Съставът ни е следния. Джанлуиджи Донрума на врата, пред него Флоренци Калдара, Рогани, Лука Ернандес, в халфата линия Лукатели и Лофтус-Чик, по крилата Дембеле и Елшарави, на върха на атаката Чиро Имобиле и Патрик Котроне. Лукатели не можа да намери Котроне, трябваше да потърси по-лесен пас, например към Лофтус-Чик. Лукатели отнема след това. Много брак има в действията ни. Котроне зад гърба на отбраната, Дембеле! Дембеле! Усман Дембеле! Слабо изпълнение, въпреки че си я нагласи на удобния ляв крак. Имобиле! Дембеле стреля право в Самир Ханданович. До тук вратарите не допускат грешки. Но и не ги затрудняват чак толкова офанзивните играчи. Флоренци. Котроне! Прекрасна атака, Шарауи! 1-0 за Милан! Чиро Имобиле опитва се да премине на спринт покрай Милан Шкриняр. Вижте високата преса, с която разполагаме. Имобиле се отскупва от Шкриняр. Имобиле! Лукатели! 2-0 за Милан! Пресата ни проработи и вече водим с 2-0 на кръвния си враг. Нека да пазим зоната за Икарди, защото именно натам е насочена топката. Удар на Икарди въпреки това и още едно спасяване на Донрума. Отново куцаме в началото на второто полувреме. Федерико Киеза влиза в игра. Удар на Перси, спасяване отново на Донарума. Центрира на Салаграда. Още една намеса на Донарума. Прекрасно подаване за гърба на отбраната. Киеза, града. И след това поредния гаф при отбита топка. Не можем да скочим достатъчно високо. Свен Бендер, капитана на Интер. Интерес, защо той е с капитанска лента, а не Мауро Икарди или Самир Ханданович. Свен Бендер реализира десния бек на Интер, който не знае, но защо, вижте го къде се беше включил. И отново твърде бавна реакция на централен бранител. Предния матч беше Вертонген. Сега Калдара не можа да скочи на време. Лофтус-Чик трябва тук да помогне в отбрана. Флоренци. Квадво само ще центрира към Мауро Икарди! Спасяване на Донарума! Много ключова намеса на Джанлуиджи Донарума, която ни гарантира първа победа на Интер в тази кариера. Играш на матча за мен е Джанлуиджи Донарума с тези 10 спасявания, които направи. Уникален Джанлуиджи Донарума. Сега ни предстои гостуване на Одинезе преди матч с Челси в Шампионската лига. Охо! Ето го момента. Предлагат ни да станем селекционери на италианския национален отбор. Точно това искахме от самото начало на кариерата, от не само година и половина. Искам да запазим суха мрежа. Одинезе обаче са вкарали 4 гола в 5 матча, така че това е доста малко вероятно да запазим суха мрежа. Интересно ми е Лацио кога ще спрат да печелят. Не знам кои са им титулярните защитници. Само 2 допуснати гола в 5 матча. Това е уникално до тук. Титулярният състав ще го оставя непроменен от предния път. Добре играхме срещу Интер. Ох, ох, ох! И това е чисто! Котроне извежда Дембеле, Дембеле! Хубаво центрене към Имобиле! 1-0! Калдара закъсня, Флоренци също! Слава богу, този изстрел беше право в Джанлуиджи Донарума. Лазания! 1-1!
Не спасяем удар в горния гъл на Джанвиджи Донарума. Кавдара нямаше скоростта, не тръгни въобще да го покрива. Но е твърде рано, за да се затварят. Пък и да затворя, Чиро Имобиле ще реализира. Не, не е този случай. Подаване за Имобиле. Връща за Котроне. Блокиране удара му. Пазат гърба на отбраната. Лукаш увисна. Сега Даниели Рогани трябва да се справи. Прекрасно центриране. И 2 на 1 за Удинезе. Удинезе имаха 3 атаки, вкараха 2 гола. Не можем да обвиняваме никой друг, освен себе си. Много, много неподредена отбрана. Еми, проработи срещу Спортинг, няма да се лъжим, но не съм много убеден дали сега също ще проработи. Лукаш отнема на центъра. Имобиле към Рубен Лофтушчик. Лофтушчик! Удар на Лофтушчик! 2 на 2! Вали Пьонтек. Търси Имобиле. Имобиле опитва удар от много малък ъгъл. Добро изпълнение на Чиро. 84-та минута. Това ли е момента за Кшиштоф Пьонтек? Прекрасно подаване! Лукаш! Гол! Пьонтек с асистенция за Лукаш. Прекрасна атака на целия отбор на Милан. Подаването и на Котроне към Кшиштоф беше доста добро. С едно докосване. Сякаш гледате Барса от 2011-2012. Край на матча. Още 3 точки и още един двоен обрат, който съществяваме днес. Много драма, много нещо. Ще играем с титулярите екипи. Искам да видя отбор на Челси как се е развил. Като ляв бек ще сложим Вертонген, който вече е играл на тази позиция. Кайл Уокър няма да е въобще близо до състава. Арон Ван Бисака ще започне вместо Алесандро Флоренци. Казах, че няма да даваме много... Няма да играем с много резерви, но трябва, разбирате, трябва да правим ротация между състава. Уокър ще е резервен централен бранител, защото има скоростта. Единствено Тимоти Уеа, мисля, че няма да играе от по-младите ни играчи. Имаме 4 десни бекове. Хубаво подаване за Азар, Греда! Челси разчитат на един бърз защитник като Аспиликуета. Заедно с един много здрав защитник като Мац Хумелс. Да видим дали ще проработи. Лукаш! Отново Кшиштоф Пьонтек! Гол! Може би заради това изпускаше, може първият му гол да бъде феноменален. Добре дошъл в Милан Кшиштоф Пьонтек. Не спасяемо. Като теле в железница гледа кепа. Уан Бисака се включва в атака. И чак и Рима има. Бисака, прекрасно подаване за Лукаш Пелегри! Кой блокира сега? Аспиликуета ли беше това? Се изпречи на пътя на топката, това ще еш да е гол. Даже двоен рикошет и в Марио Гаспар се докосна топката преди да излезе. Матия Греко спира Еден Азар, това показва точно колко добър е Греко. Пелегри. Пьетро Пелегри преодолява Аспиликуета. Пелегри в акзад от поле. Удар на Пьетро Пелегри, гол! 37-ма минута, двамата ни млади нападатели реализират и ето заради това те ще играят във всички матчове от групата фаза на Шампионската лига. Прекрасно изпълнение на Пелегри, изблъска Аспиликуета, както казах по-рано. Челси имат един бърз, но не чак толкова силен физически защитник в лицето на Аспиликуета и един бавен, но доста силен Мац Хумелс. Ако не допуснем сега ще е много добре, но за жалост Челси изглежда доста, доста силни. И ще натискат до края на полувремето. Е, добре, че е Уилиан. Донарума лавя без никакъв проблем. Вижда, че напред Пьонтек е останал сам срещу по-слаби физически играчи като Канте. И Аспиликуета Пелегри отнема Пьетро Пелегри. Прави резултата 3 на 0. Какво става на Стамфорд Бридж? Грешка на Жоржиньо, нещо, което феновете на Челси сме свикнали да гледаме през този сезон. Вертонген, Рогани, Биглия, прекрасно изнасяне. Ако това бъде гол, ще е един много красиво изработен гол от целия отбор. Подаването е за Елшарауи, който ще центрира на задна града, където Лукаш е непокрит. Право в кепа обаче стреля, пък и той не е прочут с изстрелици с глава.
Бисака намира Лукаш. Пелегри! Хетрик за Пиетро Пелегри! Канте ще центриран гол. Де няма, връща назад Бакайоко. Мората! 4 на 1! Еми, пак не запазихме суха мрежа. Не съм сигурен кой точно покри засадата. Е, поне няма да ги освиркват. Поне вкараха гол, пичовете. Важното е, че бихме с 4 на 1. Пьонтек кара първия си гол. Пиетро Пелегри изригна с хетрик. Е, именно заради това си взима топката. А всъщност ги освиркват доста. Еми, 4 на 1 да паднеш от отбор, който сума ти години не е бил в Шампионската лига, си е доста обидно. Този гол на Пьонтек е нереален и е прекрасен начин да завършим този епизод. Нека да видим само гола на Мората, защото мисля, че имаше засада. Да, Греко покрива засадата. Та, това ще е за сега от този епизод. Дайте палец нагоре, ако ви е харесало. Абонирайте се, ако не сте се абонирали. Аз бях Шарки. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао. До другия път.